Костянечки, добредовте в моето ново видео, къде ще днес как играме квиз, погоди го ютуберът. Значи всички заборих за нещо. Не те ще заборих. Така ви покажам фискем, заборих да стам. Много си извинувам. Уууу, кога фискем от това. Е така. Мислям дека по-малки го направим да можем. Е така. Значи дечка се намисля. И айде да видим кой е ютубер. Ова ютубер е Муджа. Муджа. Ето го дойде брат ми. Муджа. Наставите. Си извинувам малце се укочи. Вака свърти себе телефону. Дички, си извинувам, само малце го стопирам видеово, да го направим телефонът ми се заеба нещо. Значи, дички, го направим телефонът, нещо ми се окочи, да видим кой е вей. Ааа, най-лесните Анджела и Наджа. И Надя. Така, точно? То, yes! Айди, Джейди. Айди, Джейди. И да я Джейди видос. И да я... Айди, Джейди видос. Не снимам. Дойде, брате. Как дойде ти, а? Ага. Ето мало бачи. Айди, джейди видео си. Чека, видиме, айди овой ютубер да го погодиш. Кой е ова? Ютуберка. И се вика? Яна Дачевица. Браво, точно. И Лана ке пиша в ебе. Не, Яна Дачевица. Чекай. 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 Дачевич. Оли може да оцените нас. Свиджа ми се, не свиджа ми се, касния. Свиджа ми се. Аха, what? Ааа, дички! Настави. Вата! Ти кажа дека Яна Дачевич! Ама кой не го погодувам? Пошто тежки. Еее, кой беше ой? НЦЛ. А не, ХЦЛ. ХЦЛ ТВ, така? Не знам. Хуй мене, бе мене! Чекай, ЦЛ. ХЦР ВР В Р. Така? Можем да го скипнам. Дечки, значи брат ми си си симням кантер. Абе, бъдни слова. Х, Ц, Л, Н, Р. Или Х, Ц. Х, Ц, Л, Н, Р. Х, Ц, Л, Н, Р. Не, най-тежкото, глупо. И, нащо тай ми го даваш? Чакица, бе, кай си чакица, бе? Дай, бе, чакица, дойде, бе. Како се вика, бе? Не си. Не знаеш. Чали не го знаеш, бе, смутан. Чалица. Пиши Чалица. Чали пишав. Чалица. Значи, дечко, ще малце ке одам да ядам. Ке остопирам видеото и ке продължиме пота. Мария же е жели. Мария же е жели.
Мария. Мария, чекай. Мария, жи. Лоя, треба ще. Значить, дички, не знам кого прошення є. Оу, шіт. Єле, майко. Значить, нам прийв... Ну, при то... Значить, ова... После мого відео, кім уже одно відео, ну, я орієнтирую на найдобро со Янку. К-к-к-к-о. Ян. Я-ан-ко. О, баке, бе, баке. Или? Ако не, баке, не знам кое. Ка-ка-ка-ка. Не можем. Чекай, Янку. Ба, не можем. Молодчи, или Янку, или... Открыть слово. Можем глянем видео. Я чекай, если куча сидела. Значит, за что? Или Ян... Я помню, что сам напишу. Ле, за что дал парень? Ля-ля, дечки, сюда. О, майко, господи, и что ты сидишь, вишу примада. Открой слово. Я Анна. Тихо. Я Анна. Кайо. За уф. Я майко. Знаю, где кая Янко, дочки, знаю. Господи Боже. О, как. Сейчас увидим, как я заверши. Дички, дуйдов. Може, молодце, тишина? Снимам. Кое-кое. Сербин, мрш. Мрш. Чали, не едем, чали сам. Ан. Гамеса. Serbian Games. Чекай! Games. Serbi... Баба. Сер... Се... Сгрешил. Рабиан. Games Бала. Йо, секси лайра. За что ги знам сите топ 5 Сербия. Топ. Топ. Па-па-па. Пет. Чекай. С-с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 . Кай себе с. С. Ра. Пантер. Страйк. Топ 5 Сербия. Оу. Ги знам сите. Йоу. Само некои не ги знам. Шо не ги гледам. Ах, майко. Виктор, пиши ми какво да се викам. Чекайте, момце. Чекайте, момце, да го... Пуп. Пум. Значи, брат ми снима, може, момце, по... Чекайте, дачки, само нещо е напред. Виктор, кантер. Чекайте, дачки, гледате, брат ми е кантер. Чекай, нейки.
Чекайте, дички, но само ќе остопирам видеото му напълно, брат ми, нещо. Чи, дички, да явам, ке се видиме за... Одма. Пуф! Дойдо. Ой, Ковалска, значи я, дички, ся. Ка-ка-ка-ка-ка. Ковал. Ковалска. Кова. Ковал. Лъска. Лъска. Лиска. Лиска. Лъска. Ясен Штайн? Много е добра. Сега пустим друга става. Добро. Я си... Я си Штейн. И ово са пет свари, кои мрежи в кот, баки и деке. Мрежи ще се въркам. Ваними. В... А? На... Како се оди, бе? Ваними. Ага. А? What the fuck? Значи ова ќе биде най-доброто видео до сега. Най... Вака ќе оставам, нема да го едитирам. Нема... Нема да го едитирам. Ай... Ова е... Стубери! Ту... Б! Стубери... Я ови... Значи ови, што ги знам, значи ги гледам. Не сум гледала од Ютуб. Ово е омелениот ютубер на брат ми, така? Антонио, не ли овој ти е омелен ютубер? Оу, е. Како се вика? Аман бро. Браво! Ајде да играме играта. Пишете во коментари колко ниво има. Стигаме... Пишове. Не, до 20. Не ти друг. Бро, кава беше бро. Бро. О. О, да, да. Овој ти е омилен ютубер. Уау! Овој ти е. Гле? Да. Гледай бе. Да. Окей, се гледаш на фейскем. Дички, тоа е тоа за ово видео, доколку ви забава допаѓа. Доколку не. Значи, да ви кажем ово. Ова ќе не биде шер, не. Ова ќе не биде шер, ова сабскрайб. Ако ви се допаѓа ово видео. Ако не...
subscribe. Pum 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 pum. Ratatatata. Pa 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 pa. Чекайте, монстри, дечки. Чао, зомбаба. Како сте, дечки? Чао. Чао, викам за последен